мача Арда отстрани Фулъм с 7-1 агрегат. Хебър! И здравейте, влогари! Аз съм Николай Мейкър и сте с втори епизод на България vs Англия. Реванш в Англия и следващ матч от този епизод няма как да минеме първо с реванша. Помните ли? Или по-точно помните ли матч с Арда Фулъм? Бях страшно изнервен, но този път обаче ще успеем. Ще игра като Фулъм, но това няма да ме пречи точно. Да, правилата малко са следни. Този, който отстрани някой от отборите, ще играе срещу отбората от Германия, от Бундеслига. Точно така, не се базикам, не се прави на ушев. Това е вярно. Ако Арда отстрани Фулъм в матча в Англия, ще играе срещу отбор от Бундеса. Тогава поредицата България vs Англия ще приключи, докато стигнем до края на този двубой. Може българските отбори да бъдат включени като втора лига, така че ако отборите от F5 лига бъдат отстранени от шампионите на Англия, ако Фулъм отстрани Арда, ще си остане и ще отстрани Арда в присъединяването към новата поредица България vs Germany. Така че да не губиме време да започваме с двубоя. Вани Руко, веди на нова за Арда. Резултатът е 5-5, изравнение резултата в агрегатното време. Иван Юруков отбеляза пръв гола. Ето го гола на Иван Юруков. Интересно бе положението там. Тижерев! Спасяване Лено. След това добавка 2-0 за Арда. Сега резултатът е 6-5 полза на Арда. Страхотно попадение на Светослав Ковачев от централен изстрел. Претенците избяга, че Светослав Ковачев бе закрит. Калвин с Фулъм намалява изоставянето си 1-2 полза на Фулъм. А сега това означава, че Фулъм изравни 6-6. Толкова лесно беше за Карлос Винисиус. Това му е първия гол, между другото, за Карлос Винисиус. Най-накрая пък Фулъм да намали изоставянето си. Извинете. Наказателно е 3-1 за Арда. Сега резултатът е 7-6. Невероятно попадение на Лачезар Котев в влизане в наказателното поле на Лено. Така че Арда може да поглътне победата и ще играе срещу отбора от Бундеслигата. Марта Кор! 4-1 за Арда! Сега резултатът е 8-6. Арда със сигурност ще играе срещу отбор от Бундеслигата. Срещу германците. Ако успее. Така че отборът на Александър Тунчев може да поглътне победата. Сега шанс за Кристиан Иванов. Кристиан Иванов 5-1 за Арда. 9-6. Представете ли си? 9-6 в полза на Арда. Арда, най-вероятно казвам. Отново повтарям, че Арда ще играе срещу отбор от Бундеслигата, ако отстрани Фулъм. Но понякога играта, когато е изявнен резултатът, се играе в продължение или в дуспит. Марта Кор! 6-1
за Арда. Сега агрегатното е 10 на 6. Рекорд за Арда. Какво става в Англия? Не знам, но това много ме стресира. Ужасно ме стресира. Гол за Арда в полза на Омар Сако. Аз очаквах, че просто Арда просто поглъща лесното и за Фулъм е толкова трудно, колкото смятате. Така че никакви проблеми за отбора на Александър Тунчев. 7, да. Сега вършим едно попадение 7 на 10 за Фулъм. Най-накрая Фулъм може да даде втори гол точно така, но този път обаче 10 на 7 няма как да 7 на 10 няма как да помогне за Фулъм, защото Фулъм ще падне и на него място Арда печели в Англия. Край на матча Арда отстрани Фулъм с 7 на 1, агрегат 10 на 6, 10 на 7, извинете. Играч на матча футболист на Арда. Това е сметката на Александър Петков. Кой ще играе също отбор от Висшата лига? Хебър. Невероятно. А сега колелото, второто колело. Кой ще играе също отбор от FBET лига? Нека да започваме. Кой? Брайтън and Hove Albion. Невероятно. Ще започнем с този матч. Невероятно. Като изпраща топката в мрежата и Хебър повежда в резултата. Топката е в мрежата. Ще бъде ли признат този гол? Голяма част на тялото прати топката във вратата. Очакваме с интерес повторенията. И така, приятели, за това приключваме днешния епизод. Очаквайте трета част, реванша в Англия. Отново там в Експрес Стадиум, където Брайтън ще посрещне Хебър. Доста интересен може да наблюдаваме в третия епизод България vs Англия, така че, дами и господа, разделяме се. До нови срещи!